свири шареното хоро ли? Музиката беше тук. Каква музика? Какви инструменти свират? Флигорки, краненца, такива. Когато ти са жените. Тупанка, така е. И свири шареното хоро. Разбира се, така беше. Как го има и сега, нали, така тия старите музики, къде... А тебе ти като дойде тук свекървата, даряваше ли та с нещо? Свекървата ми даде риза. За честа. Ай, и ти какво направи тая риза? И ние като съседето ти кова, я беше с честа си. Ти беше с честа си. Сипаха рики отгоре, да видят дали действително имам това. Дали? И после? Тогава тук запалиха огън и турат на един кол запален такова един сноп студия и вика до сутринта викане и сутринта потеглиме за Ботево. Сутринта доде роднини и ние и отидохме пешан с музика. Такова тупанче, граненце. Баба ти ми пускаше, баба Вълкана пускаше ми такова една совалка, тогава опазват. Що ти я пуска тази совалка? Не знам, що я пускаше така, една совалка. Там като отидохте в Ботево? Даде една шарена хурка с каделка, вълна и вретено. Насам да ги донесла. Така беше. Бабо, имаше ли уруглица на твоята сватба? Да има уруглица? Да. Нямаше така тук уруглица. Немаше ли? Нямаше. Такова знаме, уруглица имаше ли на твоята сватба? Тия за Ботево, кои там отидо, те си нося така. Те си носеха уруглица? Нося си за Ботево, като отиваме там, така си нося. А в Ботево не е имал? Некога сложена пръта, една кокошка, я забият опрата и искат и викат. На сватбата ли? Така било, ами да. Тая кокошка на сватбата ли се носи? Като я забият на прато? Бучнат ги на кола. И носи ги един мъж и иска и вика и... По цялата сватба ли я носи? На хорото, така през хорото. През хорото. През народа.